Парламентарната група на БСП за България е получила точно 394 095 лева и 45 стотинки под формата на депутатски възнаграждения за месец февруари. Това сочат данни от справка на Народното събрание, изготвена по желание на телевизия Европа. Депутатските заплати за парламентарната група на БСП са преведени към сметките на народните представители. Това се случва въпреки, че на 21 февруари с отворено писмо до председателя на парламента Цвета Караянчева, лидерът на социалистите Корнелия Нинова обяви, че парламентарната й група няма да получава възнаграждение за периода на отсъствието си от парламента. Припомняме, че решението за напускането на Народното събрание от БСП бе взето на пленум на партията на 17 февруари. От БСП коментираха казуса с връщането на депутатските заплати. Какво се случва с възнагражденията за месец февруари, с удръжките близо 395 000 лева? Ще получат ли тези пари народните представители или ще ги върнете по някакъв начин? Тези въпроси задавайте към управляващото мнозинство. Ние сме заявили своята позиция. Спрете всички плащания, не ги желаем. Новината бе коментирана и от Таско Ерменков, който се завърна макар и за кратко след 3-седмично отсъствие от парламента. Какви заплати получаваме? Получаваме заплати за месеца, който сме били тук. За тези дни вече, които отсъстваме тук, не получаваме заплати. Вие ще го видите това нещо в следващите фишове, които ще бъдат излъчени. Така че нямаме заплати, не получаваме. Според заместник-председателя на Комисията по правни въпроси Християн Митев, заплатите на депутатите от БСП представляват сложен казус. За съжаление, докато не приемем промени в правилника, председателя на Народното събрание, госпожа Караянчева, не може нищо друго да направи, освен да изпълнява този правилник, който действа в момента и да превежда една трета от техните възнаграждения, включително и представителните разходи на депутатите на БСП, без те да участват в пленарни заседания. 25 депутати от БСП са използвали привилегията да отчитат пътуванията си в страната пред Народното събрание и с това са си възстановили разходи за сметка на националния бюджет. Това показва справката, с която разполага телевизия Европа. Пътуванията на депутатите са в разрез с взетото от ръководството на партията решение да не се използват ресурсите на Народното събрание за служебни пътувания. Сред нарушителите на бойкота, обявен от Корнелия Нинова, са ключови за левицата народни представители като Иво Христов, Таско Ерменков, Валери Жаблянов и Дория Янкова. Четирима депутати от парламентарната група на БСП за България са използвали бюджетни средства за осъществяване на командировки в чужбина, сочи справката от Народното събрание. Освен придобилото публично пътуване на Кристиан Вигени за участие в зимната сесия на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, за което той вече обяви, че възстановява изразходваните средства, в чужбина за сметка на парламента са били Иван Иванов, Йордан Младенов и Петър Витанов. Първите двама са посетили Залцбург от 20 февруари до 24 февруари за участие в международно ловно изложение. Петър Витанов пък е бил в Брюксел между 17 и 20 февруари в ежегодните съвместни заседания на различни комитети от Парламентарната асамблея на НАТО. В изпратената до телевизия Европа справка изрично се подчертава, че единствено Кристиан Вигенин е възстановил изразходваните публични разходи за пътуването си, както настоя Корнелия Нинова. Двамата колеги, които са пътували, заявиха, че ще върнат парите. Т.е. ще върнат парите. Чакаме справката от парламента, колко пари са изхарчени за техните пътувания. Пуснали сме такова искане. Когато го получим, те ще възстановят парите. Припомняме, че депутатите от БСП напуснаха парламента заради несъгласие с приятите нови текстове в изборния кодекс. По думите им, те ще се завърнат в пленарната зала, само ако се изпълнят всички техни искания, избор на нова Централна избирателна комисия, отмяна на гласуванията, връщане на преференцията и нов дебат за машинното гласуване, всеки да може да си търси правата с касационна жалба.